светодиодни лазери. Светлините се сменят. Различните светлини имат различно действие. Синята светлина се използва за много тежки възпалителни процеси в кожата, а зелената и жълтата премахват червените белези, които са част от клиничната картина на едно акне. И за по-възрастните дами има и червена светлина, която стимулира фибробластите, които произвеждат колаген, т.е. има и подмладяващо действие. Тя ще бъде третирана с най-новата фотосистема, която излъчва светлина, която убива в дълбочина бактерия, Propionibacterium acne, която е основен причинител на акнето. Заедно с светлината ще бъдат премахнати и пигментните петна. Предполагам, че за тази пациентка ще са необходими около 2 до 3 процедури. Това е типовите кожи. Тя е трети тип кожа, пигментация, среден тип пигментация на кожата и автоматична програма акне. Ще усетите силна светлина, но няма да ви боли.